Започваме с номер 10, където е гърмящата змия. Гърмящата змия е отровна змия от групата на кроталите. Среща се в Америка от южните райони на Канада до северните части на Аржентина и Уругвай. Познава се по тракащия край на опашката, съставен от рогови препокриващи се сегменти или пръстени, които при бързо трептене издават тракащ звук. Всеки път, когато змията сменя кожата си, се образуват нови пръстени. Звукът от тракащата опашка е опит да сплаши врага си, когато се чувства застрашена. Колкото по-възрастна е змията, толкова по-дълга е опашката. Тази змия се храни главно с дребни бозайници, а малките видове предпочитат гущери. Ухапванията са рядки, защото змията в повечето случаи трака с опашка, за да предупреди натрапниците. Храни се с различни гризачи, но яде и птици или земноводни. При ухапване има